Специален поздрав от Сара и Продакшн Студио Рашо. 15 години дома беше в очакване, с вяра, надежда и молитви. Днес празнуваме първата годинка на малкия Юсуф. Обгърнат от обичта на мама Шейзере и татко Юсуф. Вълшебство дойде в нашия дом, смеха на малкия Юсуф ни дава крила, а радостта и щастието нямат край. Когато ти дойде слънцето, загря в нашия дом, зарадва сърцата ни, стопли душите ни с благословия и обич. Със стъпките първи, с първата дума на глас, малкият Юсуф изпълва сърцата ни. С радост Шейзере и Юсуф се гордеят без край. Сбъдна се чудото след толкова дълго време. Нека всички да вдигнат чаши за този прекрасен ден, за малкия Юсуф, за мама Шейзере и татко Юсуф. Нека домът им винаги да е пълен с песни, с детски смях и безкрайно щастие. Специален поздрав за малкия Юсуф. Мама Шейзере и татко Юсуф от Сара. Продакшн Студио Рашо. Студио Рашо Продакшн е място, където емоциите се превръщат в звук. От балканските нишки на македонското и сръбското, през топлите ритми на гръцко, турското и арабското, до необятния свят на международните хоризонти, ние преплитаме всичко това с българския дух, създавайки нещо уникално само за вас.